Здравейте! Днес ще ви покажа начина, по който си приготвям аз храната за няколко дена напред. Ще започна като ви покажа една специална рецепта за телешко, която много обичам и е супер семпла и по този начин последно време си хапвам телешкото. За начало ми трябва хубаво телешко месо. В случая аз съм си взел телешки шоу, по-изчистен, да няма много мазнина. Сега тази, която я има, ще отстрана. Въпреки че и да я остава, не е толкова фатално. Те са само някакви изрезки, но точно да си ги махна. Защото все пак това даже не е мазнина, по-скоро е съединителна тъкан останала. А тя е жилава и не съм и особено много фен. Така че предпочитам наистина да си я махна. Изрязваме, така. Е супер малко, което е чудесно. Отнема малко време и играчка. Това е. Така става. Пате, нах се. След това караме една тенджера под налягане. Взимаме месото, хвърляме го вътре. Сплащаме ръцете, задължително. И сега следват подправки. Като подправки какво слагам? Черен пипер на зърна. Така. Малко пушен червен пипер. Много приятен вкус придава на месото. Една лъжичка слагаме вътре. Един дафинов лист. Има ли? Има. Един дафинов лист. Един дафинов лист. За цвят. И тайната съставка, която аз обичам да добавям, в случая уиски. Една щедра чашка. На здраве. И общо взето, това му е целият челн. Слагам му капака. Затварям тенджерата, слагам я на котлона и това нещо го оставям на лек огън за период от 3 часа. След което го спирам и ще ви покажа накрая крайния резултат, който е телешко на конци. Но уискито му придава една мекота на самото месо и много приятен вкус. Така, това е с телешкото. Преминаваме към пилешкото. Взимаме някои пилешки гърди. Важното е да ги изчистим и тях от всичката мазнина, която имат излишна. Взел съм 2 кг пилешко. Сега ще го приготвя, след което ще го маринувам в една купа. Само да си приготвя купа. Предпочитам да е метална, колкото пластмасова. По-добре се усещат вкусовете. Този път няма да го правя на филета, както по принцип го готвя, защото съм намислил да си го направя на тиган под капак. И с капака да използвам, за да мога да стане малко по-крехко, а когато е цяло и е на нисък огън, то дори не му трябва и да го гледаш много, само трябва да си го изчакаш и да го обърнеш. А и шансът да загори е по-малък, защото е на бавен огън. Но става крехко, за разлика от във фурна, която го изсушава и става доста така неприятно. Има и едни такива малки лепкави, които също ги премахвам, когато мога. Взето си е борба с това пиле всеки път. Това ми е най-омразната част. Но заради видеото просто, този път помолих месаря да не ми го филетира, тъй като аз взимам от един месар тук до нас. Българско месо. Готва се с него вече 2 години. Не съм имал никакви проблеми с него. До момента, нали, откам водна задръжка или други глупости и всички казват: "О, то пилето е набухано с хормони." А пицата пак все едно е по-добра алтернатива, нали? Предпочитам да си ям пилето и да изглеждам по начина, по който изглеждам, колкото да бухам пици и да приличам на изсипан дроб.
А и отделно на това, изследванията, когато си правя, хормонални, да ви кажа честно, естрогена ми е в норма и не знам защо толкова много хората се плащат от естрогена, при положение, че за да изграждате мускули, всъщност естрогена ви е необходим. В 90-те години тези неща не се знаеха и културистите много са обичали да си зануляват естрогена, което води до редица куп други проблеми, като болки в стави. Едно от тях, сухожилия изсушава, пречи на мускулния растеж, както вече знаеме, пречи на съня, пречи на полова функция, мога да изброяваме до утре. Но няма смисъл. Така, месото е готово. Дава фира, неизбежно е, но това е положението. А и месаря, когато ми го филетира, той просто ми го прави на филенца. Съединителната тъкан пак си остава мое деяние да си я чиста. Просто да си секна. Виваме хубаво ръцете. Поне да не нацапам подправките с пиле, защото после пък стават на нищо. Тайната съставка я видяхте. Ще добавим малко отново. Сплаша вуиски. Да се остава и да ударя един гълток и съм готов от всякъде с готвенето. В принцип много обичам да слагам чесън на прах. Обаче тук има нещо нередно с този чесън на прах. Вчера нашите правиха трошия и са осмърдели чесън на прах на трошия. Пасувам го. Такъв ред на мисли ще го пасувам. Намерет. Бял пипер. Много отива на бели меса. Много хубава подправка за бели меса. Хубаво. Добре, че има още един чесън на прах, който пък е на люспи. Той не е хич лош. Чесън е полезен, не знам защо бягат хората от него, може би защото има интересен дъх. Пушен червен пипер, почти няма нещо, което аз да готвя и в него да не добавя пушен червен пипер. Просто май няма такова нещо. Така. След пушения червен пипер можем да добавим джинджифил. Джинджифила също много отива на белите меса. Придава им приятен вкус, а пък и с уискито мисля, че ще се комбинира добре. Не прекалявам много с приправките, просто няма смисъл. Слагаме тигана да загрее. Ръкавица, защото просто подправките после много гадно се чистят от ногтите. Особено пърнаката влиза много неприятно. Намесваме. По принцип е хубаво да оставим месото да постои в така приготвената ни марината, която има доста приятен аромат. Пак го искам. И патото. Това ми е кардио приятелчето. Имам си няколко вкъщи, е така за цвят. Все пак трябва да ни е цветен живота. Умесваме, при идеална обстановка оставяме месото да постои в маринатата. В случая нямам друго месо за ядене и съм гладен, няма кой да го чака. Така че пристъпваме към готвене. Веднъж само да загрее тиганчето. Ще да вземем камерата да видим как ще я нагласиме. Така че да се вижда готварския процес. Така. Перфе. Може да се чува малко абсорбатора, ще ме прощавате за това. Иначе ще се отдимиме и няма да виждаме нищо. Вече по-добре този вариант. Слагаме малко мазнина, колкото да намажем тигана. Аз си ползвам олио и хич не ми пука. Казва да се ползва
кокосова мазнина и така нататък и така нататък. Колкото само да намажеш тигана, не ти трябва кой знае какво. Може да си ползваш съвсем обикновено олио. Сега не съм имал проблеми с него. Така че това не е нещо кой знае какво. Къде ми е уреда за пилето? Уреда за пиле, пинцети. Слагаме. След това се покупва с капака и се чака. Кой знае каква философия е моето готвене. Семпл, елементарни подправки. Сега, един път мога да го приготвя по този начин, друг път мога да го приготвя по начина, по който ви показах телешкото, което седи там и чака да се освободи котлона, за да мога да го сложа. Друг вариант е на фурна, но на фурна, пак казвам, става сухо. Има вариант, в който трябва да го спреш много така рано и е на ръба да е много крехко и приятно или да остане сурово. Много трудно го оцелвам в момента. Почти не го оцелвам. И винаги го правя сухо на подметка, защото се ми изглежда сурово и в един момент трябваше да го спра. Да, и забравям месото и става на... Нали, яде се, но не е от най-приятните неща. Начинът, по който сега го правя, ми е любим. Другия любим начин ми е на филе. Тогава го готвя най-бързо и не ми трябва капак, защото той става за по 2 минути от страна. Друг вариант е, както казах, тенджерата под налягане. Има и още един вариант, но той изисква вече играчка от моя страна, ако си го правя сам. Пилешкото филе, имам си мелячка вкъщи, мелям си го на кайма. И оттам имам две рецепти. Едното е да си направя обикновени кюфтета, другото е просто цялата кайма слагам в една тенджера с подправки, умесвам и я готвя така каймата в тенджерата, след което просто си я държа в хладилника, отсипвам си порция и така докато свърши. Това ми е ориза, тъй като малко претренирах и в момента съм в почивка от залата, вече трети ден, извинете. И количеството храна ми е като за почивка, даже малко си го намалям, защото съгрешавам. Вчера съгреших с домашно тирамису, но не остана да ви покажа. Чудесно. Малко намаляме котлона. Хубаво да се измие кочината. Това ще направя докато пилето се готви и пак ще снимаме. Време е да обърнем месото. Хубаво нещо е, когато се готви храната готовата, да се съхранява в нещо, което да е стъклено. В чие енско стъкло ползвам. Дълго време съм си ползвал кутии, но сега имам достъп до енско стъкло и предпочитам, защото кутията е пластмаса, в която слагаш топло месо и всичките химикали от пластмасата накрая пият в храната. Наредил. Food prep представлява това, приготовлението на храната за няколко дена. Просто отделяте един ден, в който да си сготвите храна за следващите 2, 3, 4, 5, 6, въобще и седмица. Просто си приготвяте месо да имате готово в хладилника, вадите, разпределяте на порции, първа, втора, трета кутия, затваря се и това е. Единственото нещо, което си готвя всеки ден, нали, на дневна база е ориза. Просто защото мраза студен ориз, не обичам да седи в хладилника, става отвратителен, не мога да го ям така. Да приготвя ориз за луднеска за след 2 дена, пак не е особено приятен на вкус, някой път изсъхва и това е единственото нещо, което става за 15-20 минути, нали го свариш. Не отнема особено голямо време, а някои хора имат мултикукари и си го правят или оризоварки и си го правят вътре. Слагаш ориза, слагаш водата и го пускаш, мултикукара му направиш таймер, който да се включи примерно сутринта в 6, ти ставаш 7 и оризът ти е сварен и го поддържа топъл, взимаш го за деня и бягаш. Картофи също стават супер бързо, може да се приготвят от вечерта, може да си приготвят и за няколко дена, ако искате, и закуската може за няколко дена да си приготвите. Но няма как просто здравословната храна в днешно време, на ангажираност, всеки ходи на работа, бърза за някъде и да е вкусно. Просто няма как да стане. Сега, ние не сме гурме шефове и всяко едно хранене си го правя вкъщи топло, защото съм срещал и тия колеги, които не съкън, видиш, не мога да ям студена храна или не прясно приготвена, аз ям само прясно приготвена. Пич, откъде разполагаш с времето да го правиш това? Нали?
И между клиентите бега вкъщи, готви си едно ядене, яде, връща се, тренира. Ужас. Правиш за няколко дена, да, не е от най-вкусните неща, като имаш възможност да си го стоплиш. Нали, супер бейсик нещо да си стоплиш храната. Понякога има нещастието да ядем и топла храна, аз имам малко повече време в момента и мога да си позволя някои от храненията ми да са с топла храна, нали, да си я стопля, да не е в кутия преседяла. Това е направо благословия. Но съм мъкнал кутии и продължавам да мъкна кутии и това е част от играта. Няма заобиколен път, освен ако нямате по-добра финансова възможност, нали, да си платите на някоя кетеринг фирма или Arnold Food, да ви приготвят дневното меню и само да отидете да го вземете и то отново ви е в кутии и просто трябва да го изядете. Нали, има и такава услуга, предлага се, но е скъпа за повечето хора. По-евтиният вариант е да си го приготвите сами. Тук мисля, че сме готови. Сега най-важното е да видим дали е приготвено или не трябва още. Но мисля, че ще е прекрасно. Да видим. Да. Бяло и крехко. Точно на границата. Перфектно. Сега един челн, който правя аз е топлото месо го затварям да се задуши в ниенското стъкло. Така хем седи топло, хем се дозадушава, дозготвя и става чудесно. И това е. Общо взето моето готвене за днес. Ориза съм го сварил сутринта, докато си правих другата закуска, яйцата си ги бях приготвил. Общо взето, какво сте изпуснали до момента? Две хранения. Едното беше протеин с оризов гриз, боровинки. Слагам си в момента кисело мляко. То даже не е кисело мляко, по-скоро тип котич. Бадемов тахан. Това всичкото го слагам в блендера отзад. С лед. Правя го като сладолед. Става една пудинг каша сладоледена, която ми е любимо. Това нещо да го закусвам. След което ядох 10 яйца с 2 жълтъка и ориз. И сега следва пиле и ориз, пиле и ориз, пиле с зеленчуци и телешко с зеленчуци. Супер бейсик. Това ми е всеки божи ден храната. Когато не ми се яде телешко, мога да ям пилешко, мога да ям риба, нали? Има разнообразие от меса, които могат да се ползват. Сьомга не ям, просто защото всичката сьомга на пазара е отвратителна. Истинската сьомга е дивата сьомга. Тя е отвратително скъпа. Ял съм веднъж, откакто опитах и разбрах разликата между дива сьомга и сьомга гледана в парник. Нали? Един вид. Повече не пипам сьомга. Много рядко. Защото дивата сьомга няма мазнини в нея. Тя е супер чисто месо. А докато сьомгата, която, нали, се гледа в парници, избяга ми думата, нали, която я гледат така за широка консумация, тя е доста мазна. Разлика е огромна и всички си мислят, о да, това е омега-3. Иска ви се. Омега-3. Друг път. Така че дивата сьомга има много малко мазнини, много приятен вкус е, по-различна е от сьомгата, която се продава на пазара. Даже съм чувал, че тя сьомга дори е отцветена, защото тя не е с този розов цвят. Колко това е вярно, не мога да потвърда, но не я ям. От рибите ям тилапия. На много хора им отвратителна, не мога да я ядат, търа, не мирише, няма аромат, на вкус е като пиле и ти трябва малко повече количество от пилето, обаче е толкова лесно за хранене и е по-алкална, че тя не се усеща просто. Не се усеща. Не ми се яде телешко, тогава мога да смена с нещо друго, но то преди му е пак пиле или риба. Кон не ям. Това месо ми е отвратително. Гледал съм, чувал съм се, нали, говорил съм с културисти, overseas и в чужбина. Никой по дяволите никъде по света не яде конско. Освен канадците имат
С тях съм си говорил, че са яли конско преди 10 години и било гадно месото, но било много ефтино и затова го взимали. Било от сорта на $2 за паунд, което е близо 800, колко е 1 паунд? 0,5, близо 500 грама, нали, около $2. Било е много ефтино и затова го купували, защото тогава нямали пари, нали, били като в нашето положение. Говоря за плота, в които съм си говорил, които преди 10 години са били на моето положение, преди години да нямаме финансови възможности, да е много трудно и тогава са взимали и сега ли конско. Много от нашите си го харесват и аз ще си го не мога. Това месо не ми е вкусно. Имало е случай, един приятел правеше консерви конско и си ги взимахме. И сега, нали, толкова ни е къла, много знаем и цял ден от консервата, 700 грама, толкова месо ми трябваше за деня, цял ден консерва конско. Човек, отивам до тоалетната, пикая и урината ми имаше аромат на кон. Мисъл, аромата е буквално на коня, който съм ял. Жълта, киселинна и викам, това няма как да е на добре. Стомаха на втория ден батак. И после вече разбираме, че тежките, нали, червените меса са тежки и не могат да се ядат на цял ден. А ние по цял ден едно и също, нали, само конско или телешко или пилешко. Нали. Първо не го преработваш, второ голяма част от него отива в тоалетната и трето ти разваля направо цялата система, алкалността отива в батак, защото е много киселинно месо и не водеше до нищо хубаво. Сега в момента си позволявам телешко, червено месо веднъж на ден. То вече, защото е по-тежко за разграждане. Като преди състезание последните седмици го елиминирам напълно. Просто за да не... Нали, от него седа малко по-плътен, съм забелязал, по-плътен, обаче и държа малко повече вода и като го махна, да, свивам се, малко по-сплескан стоя, обаче пък ми се отразява добре. По-хубаво и мога да разреда. Той е и на креатин богато, въпреки че не спирам креатина до последно, просто за да мога да изцеда тялото, да сваля още последни там няколко килограма, го махам. Но ако не се налага, не го махам, това пак се определя спрямо визия. Това, което виждам. Някои хора разчитат на треньорите си, аз разчитам на себе си. Аз съм си треньор, правя си всички схеми сам. Food Prep е моя поддействие, понякога приятелката ми го готви, понякога и нашите са ми помагали, не понякога много пъти са ми помагали, когато работех 12 часови смени като хранител поради стечение на обстоятелствата, работех като мебелист, уволниха ме и се наложи много бързо да си намеря работа и за една седмица си намерих като охранител. И като охранител на 12 часови смени, 5 на 2, 6-я ден правих мебели и тогава съм разчитал ужасно много на майка ми да купи месо, да имам готово месо, да имам някаква храна вкъщи, защото положението беше тегаво. Ние много да им благодаря на тези хора. И това е. Какво друго още мога да кажа за храната? Дръжте основа. Придържайте се към основата, към лесно. Няма златно правило, но няма как и постоянно да има разнообразие, защото просто не става. Като имаш 5 източника на протеин, то това ти е достатъчно разнообразно и всеки един източник мога да приготвиш по 3 различни, 4 начина. Ето разнообразие. Ми кажат, писна ми да ям пилешко. Смени начина на приготвяне, мини на пуешко, мини на риба не ям, пуешко не ям. Еми тогава ядеш пилешко и не се оплакваш, няма други варианти. Няма. Това месо го ям 10 години и все още не ми е писнало и ми е вкусно. Начин на приготвяне, ако го готвиш като подметка, ще има вкусна подметка. Сега забележете, аз сол не слагам докато готвя. Но аз си ръся солта, защото съм извратен и си ям мера. Но един нормален човек, който иска да се храни здравословно, не е нужно да мери кой знае какво. Единственото, което го интересува е да може да си премери белтъка, нали, протеина, колко месо точно му е порцията, колко му е ориза, зеленчуците. Пише на един лист. Ето ти е основата и оттам насетне е елементарно. Оттам насетне е проста математика, следене на тялото как реагира
регулиране на тези цифри, баланс. В един момент тялото сменя реакцията си, сменяме леко подхода и се напасваме спрямо него. Като имаме, нали, една цел, която гониме и просто побутваме нещата към целта. За да могат да станат. Няма как някой да ме убеди, че мога да влезе във форма с донати, кифлички и някакви рафинирани бокуци, защото това няма как да стане. Просто няма как да стане. Тази захар няма как да стане. Да, може да сте в дефицит и да си позволите нещо малко, но нали, и то да ви задържи в дефицит. Окей, в този вариант на мисли, нали, в този ред на мисли вие ще сваляте. Но много трудно може да се следи този тип храна, защото е много лесно. Абе, още една хапка, нали? Още една хапка изкарва дефицита по дяволите. Те са вкусни, податливи, не става. Може да си отделите един ден, нали? Чакайте месец, 2, 3, влезте във форма. И тогава, нали, започнете да си позволявате, да кажем, на всеки 5-6 ден, един ден, в който да хапнете нещо, което обичате. Но поне влезте във форма. Докарайте здравословното състояние в по-добър вид. Тялото е изключително важно за всеки един от нас, но не му отделяме внимание. Не отделяме внимание на тялото, на здравето, на ума, на нищо. Просто караме на някакъв шибан автопилот, на работа, пари, купони, партията, алкохол и тъпоти. И накрая какво? Нищо. Нито нали, духовно израстване имат тези хора, говори с тях, те са супер олигофрени, супер бейсик, нищо не мога съществено да ти кажат. Да, в някои сфери са доста умни, но на житейско ниво са елементарни. Хубаво е просто да търси човек начин за израстване. Не е вариант, нали, само да се тренира. Каквото и да е, просто храни тялото си добре, храни ума си добре, чети. Това е храната за ума. Четене, образоване, умни разговори с добра компания, развитие на някъде. Да, от време на време всеки един от нас иска да разпусне, окей, идиш и напий се с приятели. Няма нищо лошо, ама това ти е основата на живота. Деградантско. В един момент се обръщаш назад и гледаш, баси, аз си щупих 5 години в нищо правене и сега в момента съм на нищо. Еми да, защото някой като мене, примерно се усетил малко по-рано и е решил да работи. Ти си купонясал една друга, аз съм работил върху това, което обичам да правя. И така. Аз тия съм ви отегчал толкова за днеска. Поне пак се включих. Даже реших да направо ще ви демонстрирам какво правя. Ще бъркам вътре. Толкова изкарахме за 600 грама месо, все пак свива се приготвяне, но това не ми пука. Аз си меря месото в готово състояние и така ми е най-лесно и за дългосрочно като цяло. Употреба, защото просто варя от хладилника, слагам си колкото ми трябва порция, като намалее порцията, съответно си правя нова и се застъпвам. Сега някой път се случва да забравя и да остана без месо. Човешко е, тогава вече търсим алтернативи. Рибатон, Арнолд Фуд или каквото ви хрумне. Сега не знам колко точно се вижда. Предполагам се вижда, че го сложих на White Lens. Това е сготвянето. То стана утре. Приготвихме пилешко, приготвихме телешко. Сега имам храна за няколко дена, тъй като имам и още останало телешко в хладилника. Това е. Там като взема тилапия, ще направя видео как готвят тилапията. Там също е елементарен подход. Взимат се 2 кила, правят се наведнъж. Толкова се. Ще си изпия кафето и почвам работа. Хубав ден от мене. Ако ви харесват тези видеа, или не ви, помагайте на алгоритъма, като ударите един лайк, сабскрайбнете. Тук виж, стана инфлуенсър. Да, ама не. В моите видеа просто си снимам каквото ми хрумне, както ми хрумне, real shit, няма да е преструвки и така нататък, просто
Това, което съм аз като личност, съм и във видеята, и на улицата, и моето. Та, хубав ден!